Добър ден! Лили, как си? Здравей, академик Ревалски, професор Герджиков на Софийския университет съм го поканил. Така наречената правителствена болница. Искам така публично да го помоля да се срещне с парламентарните групи, за да може член 5 да отпадне и заявеното от него желание от Софийския университет правителствена болница да отиде в Софийски университет. Това гарантира и обучението на студентите, медицинския факултет и всички притеснения в тази тема, която се надигнаха, да бъде, надявам се, да предадеш и на студентите, на академичния състав, професорския състав, да им бъде сведено до вниманието. И понеже логичният въпрос ще бъде, ние толкова гръмко обявихме, че искаме да има педиатрична клиника, за да може децата, като отиват да се лекуват от всичко, а такава няма все още, взехме решение с министър Ананиев, ще му подсигуриме необходимото финансиране на тази 13-етажна сграда, която е в груп строеж, ще трябва около 20 милиона да се довърши. Инженери, конструктори, всички министър Ананиев ги е извикал, проверили се в добро, да не кажа, отлично състояние и стартираме до година и я завършваме в рамките на колко време? Един премиер. Обследването, което трябва да се направи на грубия строеж, продължи някъде около един месец. След това препроектирането, тъй като болницата има първоначален проект, смятам, че ще бъде около 3 месеца, което означава, че в началото на лятото може да обявим обществена поръчка за строителство, което на практика означава, че може би до една година максимум, т.е. до средата на 2020 година, ще имаме готова многопрофилна национална детска болница. И паралелно с това, вижте... Заедно с оборудване, да, с всичко. Така, вижте, паралелно с това, каква апаратура или отделение от други болници, примерно ще ги прехвърлиме там, или каква нова ще трябва, за да върват заедно обществените поръчки, така че в рамките на година и половина да приключиме с детската болница някъде така в времето. Професоре? Господин премиер, благодаря ви и на вас и на Министерски съвет за разбирането и за това, че най-напред сте готови да запазим Университетска болница Лозенец като наша учебна клинична база, а след това и да прехвърли Министерски съвет управлението на Софийския университет. Благодарен съм също и на Комисията по здравеопазване в парламента, където се проведе един много сериозен дебат и резултата го виждаме. Ще има национална детска болница, в същото време учебно-клиничната ни база ще остане в Софийския университет. Използвам случая да ви поканя за пореден път да посетите Софийския университет. Има какво да видите. Ще бъдете наш скъп гост. И освен поздравите ни към професорския състав на университета, 23 милиона ви погасяваме и дълговете на болницата, за да може да си управлявате така както трябва, нали? Да не кажете, дадохте ни с дългове. Ще бъдем признателни за това, господин министър-председател. Това е направено. Аз за това ви казвам, че това може да го сведеш до студентите и академичния състав. Благодаря от мен. Благодаря и на вас. Между другото и 4 милиона за Пирогов, за клиниката по изгаряне. Моля? Ами, извикайте бе. Коя точка беше? Извикайте го само и него, да не го бавиме. Професор, стана ли професор ти или не? А? Професор е точка 19А, проект на постановление за одобряване на допълнителния разход по бюджета на Министерството на здравеопазването за 2018 година. 4 милиона за клиниката по изгаряне, за да завършиме отделенията и да бъде на ниво. Ще стигнат ли? Благодаря, господин премьер. Ще стигнат. Направили сме разчети. Това включва както клиниката по изгаряне, която е уникална за България.
тя е единствената в България, която прави тези, лекува тези пациенти, така и реанимацията, детска, възрастни и целият операционен комплекс, който е към сградата изгаряне. Добре, весели празници и действайте бързо да стане. Благодаря и на двамата. Благодаря и на вас, колеги.